Няма на къде! Няма на кого! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 мини игри. Преди да започна, имам една доста добра новина за вас. За всички, които ме следят редовно, знаят, че предните 8 дни бях в Англия. И в инстаграма ви питах дали желаете влог оттам и точно това направих. Така че предварително може да си настроите алармите за 2 септември. Тогава ще бъде качен влогът. Разбира се, в влог канала. За хората, които не го знаят, линк към него ще оставя долу в описанието. В него ще ви разкажа неща, които никога не съм ви казвал. Така че съм сигурен, че ще ви бъде интересен за гледане. А разбира се, ако искате още подобни мини игри, не забравяйте да шубите лайк бутона и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. И последно нещо преди да започнем, да благодаря на днешните партньори, а именно World of Tanks. Този път не кораби, танкове. Ако сте се изнервили на определена игра и искате да си излеете нервите и да шибате някой, то това е перфектната игра за вас. Има едно обаче голямо но. Има шанс да се бесите още толкова. Благодарение на реализма на играта, това, че се целите в някой, не значи, че ви гарантира, че ще го уцелите. Тази работа обаче с моя помощ ще получите по-добри танкове, с които ще може да ги шибате яко. А именно, ако използвате линкът, който съм ви оставил долу в описанието. Само единствено през него ще може да получите британски премиум танк, 250 000 кредита, 7 дни. Премиум на акаунта, което е супер важно. 3 премиум, страшни танка, които може да използвате за 10 битки. И пак напомням, тези бонуси може да получите само единствено през линкът ми, който е долу в описанието или на пиннатия коментар. Добре. Ти по принцип няма желание за нищо. Имам желание просто за... За какво? Не всеки желая едно и също вас. Има желание да се почува цял ден. Да. Я не започнах с бомба, не мога да повярвам. По принцип, да, нямам против да си почивам. Знаеш какво? Ще седя и ще правя рампи на хората. Айде! Един изхвърча вече! Ще го да убия това! Не можах. А то са за торното, за какво ме тараши мене само, бе? Много съм мизерен. Има ли бомба? Една е, бум. Да, пред мен е пиш. Чакай, Фро, извинявай. Чак да го метна. Не, боцкай, бе! Ще те убия. Бягай, че идва това, бе! Как е бомбата в мен? Как е в мен? Нямаше... Не ме удари ти! Фро! Добре, бе, как успява цялата планета се тебе, бе, Фро! Димън драгваш ме, бе, маняк! Фрото умря! Той как нязе? Как нязех аз? Аз те блъсна, като ти беше с бомбата. Леле, тука стана мазало. Спячка! Къде съм? Васе, бягай, че дадох бомбата на този. Да, на монстъра. На монстъра ли е дадох? Миличкия монстър. Айде, Леле, Фрото се търкаля тука. Някой ме рамна точно. Аз те рамнах. Този е бомба тука. Само една е. Крийте се, внимавайте. Не. Фрото умря. Мале монстър е. Добре. Беше твърдо вкусно, за да не го направя, съжалявам. Добре. Ау, усещам. Фото десертче. Нож в гърба. Аз не с... Остана не знам, че е с бомба, ще да се... Умря ли? Не. Защо си сив? Ей го, Иван. Нинчичко. Опа, извиняй. Долу са и двете бомби, споко. Не ми се извинявай, аз искам да те убия. Защо? Извинявай ми се. Пате ми се извиниш някой, който се опитва на ръга, брат. Мърди ме! Избегнах ти ръгнята, пробай пак. Ох! Зенторно, брат. Опа. Не ми се играе, за втори път умирам по този начин. Умря? Обещавам ти, няма те викта повече за клип. Как умря, бе, маняк? Нинджата ме блъсна! Исках да удари. Карах до стената и нинджата ме блъсна в стената и аз си свърчах над стената. Браво, невероятен си. Обичайните Иваних глупости. Мега, също. Гирски са. Гекс дан, ау, зашлон. Гирши, колко са зле! Не мисля, че те са зле, мисля, че лага им пречи. Аз мисля, че са зле. Може и двете, и лага да са зле, не знам. То се метна. То се метна и те прецака тебе! What? Това е нечестно. А какво? Ти да не се удари в стената? Да.
хвана го, брат. Това е... Айде, лека, Иване. Това не взимаш ни 20. Да. Не, 20 за 2015, брат. Ха-ха-ха. Out of meta, GG. Лека. Не, чакай, не, няма. На тебе видя 2 от 3. На тебе дори камерата ти е въгъла, мизерник. Пишеше 1 от 2. Как лъже? Пишеше 1 от 2, къде? Леле, това наша как щеше да умре? Брат! А, зелените се самоубиха. Удалясват просто. Фанах е инфо, дай да го трепиме това. Да, да. Кой да трепим? Ще имат. Моя хвай, не говоря на тебе, говоря на моя колега. Майко мила, щеш да има карма с това боц. И ти ли боц? Ето го монстъра. Иска боц. Къде ми видя? Както оцелява човек, ти го смачка. Къде има боц? Искам боц. Боц! Ох! Това нищо не стана. Се, ударих се в тебе, дори не те мръднах. Ела тука, мизерник! Краставица мръсна! Ти трябва да умреш! Те нарекаха направо да не е... Стига, бе! Майна са те! Тука с просто си правим 69! Може ли да сме с мотори? Умри, бе. Аз се махам, чао. На то много му връзва човек, той ме бута как си иска. Но мочи ме побърка. Значи, има два избора, или си не правиш нищо и оцеляваш, или не правиш нищо. Умри. Глей, той се строи всякъде. Глей, го си просто засилил. А! Вярвам, че ще го биеш. А! Глей, две къде ще го биеш. Давай! Не, няма ръкъде! Няма ръка! Майко ми, това видя ли го маняк? Васе, това спойлер ти помогна. Видя ли как оцелях, бе? Как оцелях? Това един искам, не мога да го повторя. Дай да репортим. В принцип, така става. Ти каквото и да искаш, не мога да го повториш. Може ли да умреш? Отиди при тога. Брат, как да отида? Не знам къде е! Ти маеш по... Джиджи! Мъжкър, бе! Не е честно. Ох. Ауч. Ауч, това изглежда болезнено. То зад мене... А! Умрях! Чакай, какво? Как? Пантото рекушира, не, удариха се лепанта. Стига, бе! Ама то така в момента... ми зачита вече умиране. Да, това е тъп, всъщност. А, малко е нечестничко, май, а? Не, просто играта знае, че сход. Нинджа, не заслужаваш да си напред. Защо? Паднах върху тебе. Аз съм толкова добър момченц. Майко мила, това няма да коментирам колко ми върза току-що. Стига, бе. Не мога! What? Не виждам какво се случва. Аз сериозно не го минах първи? Аре, Василе, бе. Чакай, бе, фро. Това е най-лесният мод, не ми говори глупости. То много се хлъзга, брат. Леле, това Васил. Та живе, аз какво съм ти виновен? То нямаш от къде да се мине, това буквално за първи път стана така. Васе, давам ти лош късмет. Не, аз взех иванския късмет. Не, брат, аз куда направя рекът сникът хората, бе. Дай буст, бе. Още малко ще може да тваш. Айде, Иване! GG, минах го. Ако не го мина от първи път, никога не го мина. Иванския късмет ни помогна. Какво става, бе, човек? Finish line! Не знам, колата ми се държи като гъс в момента. За 4 ми умирането, да. 2 умирания, брат. А реално умрях един път. И те дай. О, аз съм Тагер, каква случайност? Как си, Тагер? Не знам! Въобще няма да се самоубия в тебе по някакъв много мен начин. А, монстър, аз се самоубил, директно те... Пак тебе казах. Не, няма се самоубиваш. Айде, ооо, тук имам един прекрасен приятел. Това изобщо не звучи на вишестица. Който, дори не мърда. Който може да бутнеш, защото е много добър. Ще мръднеш ли? А, виж ги. И двамата тролери. Няма да ме пакам. Ти се сети се. Нямаше как да не ти убия първи, сладурче. Да се е много си лош. Монстъра ме дразни, какъв е дебил. Той ме фана. Аре, Иван също. Опа, дабъл кил тука направих. Трипъл. Леле. Нямах намере... Аз не знам как успя да ме хване, вот. А, да, като... Аз не знам защо като виждам има докосна. Като блъсна в мене. Ела тука, приятел. Васе, как когато завих ма докосна? Чакай. А, моля! Как стара това? Видяхте ли го? Карачка, маричка. Ти е баваш ли се? О, да. Добре. Трябва да го удариш много стабилно с предницата си, за да го убиеш.
Не знам, но Васил е по пълна случайност. Стой, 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 няма да мърдаш ти. Трябва хубаво, дълбоко да вкараш предната си броня. Дълбоко да го вкарвам. Тя пластмаса ще изправи. Тошко бяга назадна. Ще нагрееш си шлара. Тошенце! Опа, прецакай тоя! Брат, аз ги съсипах! Що останаха 6 човека? Иска тагър, че да направя това, което прави Васил. Винаги трябва да бягам за живота си. Защото Васето е голям късметлия и някак си винаги е тагър. Ох, някак си. С да. Това диаманче за тимето му, как се чуда се как е. Къде някак имам диамант? Късметлия. За тимето. Имаш Васил Калинчев, диаманчи, човече. Абе, това е случайност. Не мисля. Вие не разбирате. Няма случайност. Ачивмент съм направил. Да, ачивмент. Убил си мегата. Да. Ела, ела. Омегата въобще играли вече? Той умря. Не знам, не съм го виждал. Той май се занимава с... Хвърляйте ми ги надолу, хвърляйте ми ги надолу. Ето го. Гледай ги, брат. Сети се. Има ли някой, който да речи се е сложил Торун? Аз... По пълна случайност му убил. Да, да, да. Смисъл, освен мен и... и... нинджата. Брат, ама с това задно тая, кое е... Ужас. Това падна. Мря? Ти набираш по-бързо другата. Ти викам Цончо. Може ли ти към Цончо? Още двама. Добре. Ей, това приятел е единия. Супер. Цонката. А, Цонката, още по-колко Цончо. Айде. Замина май. Какво? Долу, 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 ела тука. И сега няма да го убиш. Няма да го фанеш. Стой, няма да го убиш. Това ти пречи, не иска да го фанеш ти. Васе, тапанар. А той ще ви направи 1 в 3. Василе. Или ви сте 4. Да, 4. Еми нашия трябва да го пресрещнем, маняк. Ама ти го пресрещни, защо? Аз гоня добре. Ето, браво бе. Ема не го уби ти, не го уби. Е, аз гонех доста добре. 9 убийства! Наказвам ги! Ти използвай това, да си пишеме тук. Нямам спойлер, нямам спойлер, защо нямам спойлер? Къде ли е спойлера? Защото, когато тя максва, има нови тунинги на колите. А! Изенторното има. Но от нови апдейт има нови тунинги. Е, нямаш спойлер. Тунинга е да няма спойлер. Много добър тунинг. Не, може да е малки отстрани. А, значи имаш реално. Не, няма малък отстрани. А, ти нямаш тунинга. Моите е тотално не тунинга, няма. Защо ме таргетите всички? Айде, то откачи. Брат, всички! Боскайте го! Мозър и свърча! Само той! Само той! Как си знаех! Ама ти си виновен! Ти се забив в лудницата! Аз се забив в лудницата или то зад мен ме забива? Виж го! Тая жена гадна! Убийте го! Убийте го! Убийте го! Ех, оцеля! Айде! Мизерника малък! Но... А, жив съм! Фредерик, вярвам в тебе! Чакай, чакай, че... Витали, ти Фред ли си? Аз ли? Ти, да. Да, много ясно. Там. Ти го... Може би леко го затрудни сам. Пича, а той няма да мога да влезеш от кара назад насам. Влезе! Влезе, мизерника! Как гръмнем, бе? Ами в стените, като се забиваш, много гърмиш, да. Кое е тази кореците, бе? Италия. Итали. А, нинджа. Да. Ей, това прилича на Батмобил. Помисли, че ще го изгърмиш. Ох, не, няма. Кое е прилича на Батмобил? Неговото. Тезеракта. А, мой. Девестите ли? Да. Кое е черно? Девестите, по на... принцип. Доколкото е. Знам и колата от реалния живот, май е нещо с зелено. Yes! Батман. Не съм сигурен. В принцип вичилантито изобщо е като цял Батман мобил. А не е вичилантито. Е, дали. Не ме блъскай! Никой не умря. Е, гугето трябва да уе. Това е тази кола, бе? Това е нова кола. Изглежда ужасно. Не, той си е махнал задната броня просто. Има такава опция за туринг. Не знам защо на Ламбургини му махаш задната броня. Трябва си тотален олигофрена, бе. Тема е паднала. Айде пак натам! Изи! Имам. Тази кола специално има мод да ѝ го махнеш. Мизерник! Умри! Умри! Не го блъскай тебе! Не го блъснаха го вътре. Феникса. Тя умряга там обаче. Ти ще спечелиш, бе. Те се тарашат вътре. Да се тарашат? Ще мразат нещо. Те да не те объркаха за... Чакай сега, по принцип е това зеленото ли са маха след няма? Ох. Е, да, мака се, мака се, да, мака се. Ами трябваше да ги изчакаш малко там. Е, нямаше как. Е, ще го изпиши. Добре. Аз си гоглето. Гоагле, гоагле. Ти го са вари по-очетителите.
Умри бе! Тараши го в стената, тараши го в стената, пускай го със се сила. Е, така и на мене си свалям демидж. Не, не си сваляш. По принцип. Това не е сумото да има живот. Платите. Има, има живот! Просто тука не се показва. Аз съм сигурен, че няма. Моля ти се, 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 моля ти се! Той се ексупсе, той е влеза. Бум! Всички влязах отново. Стига бе! Трябваше да го спечеля! Те си взимаха слипстрим заедно. Изчезе бе. Васко я какво? Я... А, Линва, той е с Линва. Да. О, Линва, нямаше никога да се сети, че иска да... И аз! Надясно! Това трябва да е между другото, май... Няма, загубих го. То спечели. Да, не трябваш да спираш никога на този мод, защото така ще губиш много засилката. Еми, човек! И така, по принцип този клип не беше планиран, но тъй като влязохме да снимаме за монстъра, викам си защо пък да не пусна и аз един запис. И то взеха, че се получиха доста готини неща. Надявам се епизода да ви е харесал, ако е така не забравяйте да разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!